Кое? Пиш? Също. Да правим реклама на вафли. Или на сандвичи, или на круасани. Направи реклама на някакви вафли. Някой ще каже пак, what the shit! Яш патрони в газа сам. Жалко, че това не беше заснето. Бута го и му се виждаше под поличката. Да, сериозно, чек. И няма нищо, то си е някакъв... На Буда ли? Не, на тия, ненормалните. Те са някакви хермафродити. Дет нямат нищо. Гео... пак ще го чу. Това са ГМО хермафродити. Са ГМО геове. Ай да кажем за играта. Да, имаме такива постоянни патрони, неизчерпаеми, но Хидро, ти кажи каква е малката ловка. Ами направили сме ги с 10% по-силни. Да. За да бъде по-честно. Точно така. И след... се опитаме да превъртим в тези епизоди играта. Точно. И евентуално като станем доста по-добри, може да ги направим на 25-30% по-силни от нас. Да. И тук идва най-големия грозник. Цялата история на грозниците. И етито. Вот и ети, той е направил ГМО и ети. С едно око. И много смешен звук става. Само да ви кажем, когато хвърляте граната се чува звук от ракета или фойерверка. Да, нещо такова. Не са го доизпипали. Моля, доизпипайте звука на гранатата. И само на 19 кръв, но пука ми, че ми дреми. Отивам да бия библиотекаря. Аз съм на 80. Аз от 50 метра ги целя. Але лайбрериан. Але още лайбрериана. Ще ли има? Отта! Абе, няма да биш Буда, бе. Коби, то са напана чиф. Пази го. Аз ще Това е. гледам от оградите да не идва. Виж го, той чифа се разхожда като някакъв... Той къде е той? Като някакъв Митю Пищова. Митю Пищова. И той мята, значи... Сега не гоци ли с гранати? Вала. Албино. Що за тъпо име Албино? Да са кръсти Дино и Толкс. Да. Дино Грозника. И да, тук са с картечниците. И с папагалите. What the shit? И не мога да стрелям. What the shit? Ало. Да. Пък анлак нещо. Лагна ми звука. Не знам, на мен не ми лагна. Ето ги най-великото оръжие папагали. Да, аз трябва да взема. Аз имам. О, аз имам и бомбата. Добре. Сега ще щупя картечницата. Вече може да няма. Не ми какви картечници. Аха. Нали знаеш, че нищо не ми взимаш? Докато съм в картечниците, нищо не мога да направя. Аз не искам да ти направя нещо. Искам да направя нещо за картечницата. Точно това да. Чупихме си картечниците. И сега ще ги пуцаме с папагали. Точно е. Най-мощното оръжие е... Гранати с папагали. Добре, след малко ще идват бизоните. Каквите бизони и аз пък еднорози ще да кажа. Пешо. Еднорози. Пак ми аз пък еднорози. Какви еднорозите гонят и тебе? Носорог. Да не си гледал най-новия епизод на Барби. Ти ще го кътнеш. Не. Добре.
Просто чета прекалено енциклопедии. И съм чел много за конете. Енциклопедии за еднорози. Не. Чел съм книги за такова животните и там съм чел за нещо като мит. Че съществувало такова животно. Знаеш кое беше най-смешното? Не. Оказва се, че този рога са окръстили така, защото нали, било деформация на черепа. И аз почнах се хиля и си представете как му е изглеждал скелета. Някакъв израстък на кост. Това честно казано не го знае. Че той кой го знае. Ти? Аз съм... Кажи го да е... Професор Вучков е. Да, псувам всички... Не псувам никога. Обаче Вучков е... Пииип. Най-готиния пиш. В цял град с... Взели рокет лънчера. Не. За какво ти? Да, за кой ми е? Нали си имаш папагали? Да, папагалите са по-мощни. Не, наистина папагалите са по-мощни. Да. Почнах с Rocket Launcher. Човек хвърлям... И Rocket Launcher ми изчеза, ето го. Екстра лайф. Много не ще... Ти колко живота имаш? 4. Ти? Един Ти колко пъти умрял? плюс 3. Не, да ви кажем, че такива шегички, като преди малко, са просто шегички. Нали така? Точно така. Но папагалите... Латаш! Аре, гъджа съм. Топката е за мене. После ще я дам. Късно. Долен негър такъв. Ничего нещо против негрите. Не ме стрели с папагали. Ще стрелям с папагали. Ма няма цели. Аз ще убивам те по-силните, ти убий по-слабите. Да, не съм някакво нупче. Аз просто съм по-бърз. Да, с някаква топка. Топка, не топка, пак е по-бърз. Не знаеш, че тук има доста работи и трябва да се върнеш да ги вземеш. За какво съм? Я дай малко я сега да покарам. Сега чакай да събера първо всичко, което ми трябва. То... Той... Броня голям. Давай 50% само. Сега, гледай, сега. Стоп! Как само... What the... Кой гръмна топката? Ти. Не бях аз. Не беше ти. Не беше ти. Беше Пешо. Калибъра ли? Да. И сега някой ще кажа, аз съм Пешо, не съм Калибър. Какво си ще да говори? Да, ние не говорим за те Пешо. Точно така. Ако видим този Пешо, дето е тук. Говорим за съседа ти Пешо. Моя съсед ли? На тоя, който мисли, че говорим за него. Той пък може да няма съсед, който да си казва Пешо. Той така си мисли. Той просто не се е запознал още с съседа си. Да, представи си да живее в един блок или къща от 40 години и за 40 години да не е видял с нито един от съседите си. Аз тук ще правя спаун килови. Бия тоя библиотекаря. Да, аз тук бил отпред, отзад тия с някакви каратешници стрелят. Аз тук оттаманезъл. Мезе. Хидро, забравихме да поздравим за новата година, Да, честита нова година на всички. Жакузите, макузите.
Копирайт. Копирайт от Митю Пищова ли? Да. Гей, то спит сами да количка, бе. То ти ми взе моята кола. Ето тя, дам тя. Не, аз имам друго. И добре.